Имаме идея, аз и федерацията, да подмладиме отбора, да дадем шанс на по-младите играчки. Мисля, че е крайно време те да могат да покажат това, което могат и все пак да натрупат нужния опит. В състава са първа ракета Виктория Томова, Изабел Шеникова, Джулия Терзийска и момичето, което замени Гергана, за съжаление има разкъсан външен менискус и ще се наложи операция, е Петя Аршинкова, която трябваше да касне вчера от Тунис, но са отложили полета и я няма. Както знаете, заминаваме утре. Ние сме в една група с Сърбия и с Грузия. Група с три отбора. В сряда играем, започваме с ръбкините, които са така основните ни фаворитки и опоненти. А в четвъртък срещу Грузия. Целта на отбора е да се класира първи в групата. Определено тръгваме с тази цел. Дай Боже да осъществиме и в събота да можем да играем за изкачване. Сърбите са много сериозен отбор, много сплотен и много момичета, които моите впечатления в последните години, че се раздават много за... Вие виждате, играят много, с много стръв и настроения за отбора си, така че няма да ни бъде лесно. Но пък смятам, че са преодолими и че ни отиваме все пак с най-доброто, което разполагаме в момента. Така че надяваме се на крайен успех. Отбора на Грузия е традиционно същия от последните 4-5 години. Ние няколко пъти се срещаме с тях в групите. Надявам се там да постигнем също победа, така убедително. Аз много се радвам, че отново съм поканена в отбора и че благодаря на Дора, че ме избра и че ми гласува доверие, за което. Радвам се за което. Нали, ако имам възможност да играя, ще покажа всичко, което мога. Ще се боря, нали, за името на България. Чувствам се много горда да съм част от отбора на България. Благодаря също за гласуваното доверие. Радвам се, аз обичам да играя на твърди настилки. Много приятно чувство, разбира се, винаги да играеш за собствената си държава, за България. И както аз и останалите момичета, разбира се, ще покажем най-доброто от себе си и ще се борим. Не искам да слагам някакви очаквания, но мисля, че ако сме сплотени, ако настроението е добро, може да покажем много добър резултат тази година.